Здравейте, намираме се в клуб The Box с група Random Fact, които много ни зарадваха с музиката. Представлението беше наистина чудесно. Момчета много са добри наистина. И това искам да ви попитам първо, какво ви носи музиката? Музиката е едно вдъхновение. Особено за мен, когато бях малък, си спомням и започна да свиря. Тя много ме вдъхнови, тя пълни душата. Това е всъщност основното, което музиката носи на един човек. И затова е толкова интересна и толкова, това бих казал, вдъхновяваща, защото тя вдъхновява, тя пълни душата. И това е нещо безкрайно радостно, особено за духовната част на човека, който... Тя ви зарежда с оптимизъм и енергия. Да, аз по-сложни думи. Колко време вече се занимавате с музика? Аз трябва да ги бъда на пръсти. 12 години. 12 години изцяло с музика, но аз като бъда бъдиш се занимавам само от 8 години, което не е малко. И никак даже? Да, но преди това пиано съм свирил, въобще музиката цяло, целият ми живот, сега че аз съм на 18, 6 годинки, почна да свиря. Останалите? Аз мога да кажа, че за мен най-силното изживяване е да излезем на сцената четиримата и да слеем нашата енергия в едно и да я предадем на публиката. И към това се стремим най-вече. Не е това как свирим и какво правим, и да се слеем в едно четиримата и да покажем как го правим. Абе, как свириме също си е много важно, като се замислям. Абе, стига се. Според вас това ли носи изкуството на хората? Зареждане с оптимизъм и енергия? Да. На хората. Не само на вас, на нас, останалите, публиката, която ви гледа. Какво и носите? На нас най-много ще се радваме, ако вие излезете след нашия концерт и примерно на следващия ден си кажете: с нощи слушах едни момчета, много ми хареса и много ми напълниха душата и много ги хареса. Примерно. Това за нас е най-голямото удовлетворение от всичко, което сме направили. Лесно ли е в България да се занимаваш с изкуство? Очевидно не много. Защо да е очевидно? Защото хората не предпочитат чак толкова много. В смисъл, хората не могат, не знам, по-скоро не са готови да слушат такъв вид музика в България. Това да не е свирим. А вие свирате? И не само ние. Да, повече хора. Рок по принцип и изобщо... Кажи го фънк сега да е по... Добре, фънк, рок, каквото кажете въпросът е, че в момента в България просто хората слушат други неща и за нас не е доста трудно. Комерциална музика. Според вас комерциалната музика в момента е най-слушана? Доста трудно е да се преборим с ключеците. Да, определено. Значи, те са някога и доста интересни. Да, бе. Кълчи задника. Значи според вас в България не е лесно да се занимаваш с изкуство? С това изкуство, което ние искаме да се занимаваме. Глупости, ще си складат. Какви глупости говорят, нали? Сме музикално училище. Той с изкуството въобще в България. 1% от цяла България слуша класическа музика, а ние учим музикално училище. Въобще като цяла класическа музика и въобще... Изобщо музика е трудно. Музикална... Пълна була. Смятате цяло музикалната култура? Макар и да направя реклама, отиваш в Пайнер и там ще направиш кариерата. Абсолютно. Само музикалната култура ли смятате, че е куцана? Не, напротив, дори има култура, която липсва в България. Примерно архитектура, не се сега нали имаше... Кино в България не се снимат филми от 20 години. Сега нали Мисия Лондон. Да, много хубаво. Комерциална история. И един филм на 2-3 години, нещо, което може да се гледа. Сега уж стъклен дом всички баби ще го гледат. Да. Може ли да обобщите какви са проблемите на младите хора, които искат да се занимават с изкуство? Не само с музика, като цяло с изкуство. Трудно е. Това искаме да кажем, че е много трудно. Нашия вокал най-добре бих казал, обаче, защото той през цялото време мълчи. Трудно е да се събират средства и затова трябва да благодарим на нашите родители, че те доста ни помагат така. С лични средства, всичко идва от лични средства. Абсолютно. Да, аз имам малко опит с чужди средства в друга група съм свирил, което е много така интересен шанс. Обаче това е много малко. Навсякъде в България, освен цялото, което макар и пак не да направят да бокси, направиха много интересно предложение, всякъде се това Баждаме се, питаме, всеки си абсолютно... Блъскаме си главата. Да, всеки е абсолютно егоистичен, въобще не го интересува това, че най-малка група иска да се развива. И доста ни се казват за това, че сме се опадили или нещо от това, ние просто се опитваме да говорим с тях най-нормално. Ние се опитваме да си намерим ниша. Да, макар и Илия с неговата учителност се опитва нещо да направи. Малко е смешно, защото това е много интересно. Сцената за млади музиканти просто въобще не е развита в България и надали ще се разисква. Разбирам. Ние ще развиваме. Ние ще развиваме. Това ще да ви попитам,
Ние ще я развием. И до 10 години свирим пред 100 000 души. Точно това ми е. Пуснат 1 милион. Какво искате да ви се случи в бъдеще, в професионален план? Желаем да излезем пред огромна публика на стадион. Само един път е? Не, на мен един път ми е достатъчно. На мен един път ми е достатъчно. Едно световно турне. Вие само до 1 милион ще стигнете. Абе, не искам повече. Аз смятам милиардер да ставам, вие. Хубаво, че поне имате амбиция. Те свързани ли са с България или смятате? Опитваме се да за момента за България. Сега в България то няма да е още, но... За бъдеще говоря. Имаме проекти да правим някакви турнета. Турнета, само проекти. Само проекти. Всичко си остава на писмо. В професионален план се забелязва в нашата група, ние сме много сплотени, което много ми харесва на мен, но в професионален план музикантски, защото те двамата са в американско колеж 60 години, може би няма да продължат с музика като в професионално отношение, но като цяло се забелязва, че ние сме големи националисти. Искаме всичко да е за България и аз съм това мнение, аз искам всичко да е за България. За съжаление обаче, има едно но в случая, няма да може да стане това. След няколко месеца заминавам да кандидатствам извън България, защото просто в България първо образованието вече стана твърде ниско. Особено сега пак проблеми с пари, дървени ваканции гледам в университети и в нашето училище също много зле е ситуацията. Пълна анархия, както бих казал. И второ, след това няма никакъв просперитет. Добре, момчета, много ви благодаря. Може ли да вмъкнем само нещо последно? На това, че тях може би след време ние ще стане океанолог, други адвокат. На това не им пречи. Мога да кажа примери в световната история. Те ще ни измъкват, когато правим гафта. Невероятна група Queen, когато басистът им е зъболекар. И го взимат от зъболекарския стол и правят Queen. Само това ще ви кажа. Така че това не им пречи те да са адвокати и прочие и да свират в рок банда. Да имат това образование. И това не трябва да спира хората да се занимават с музика. Това е... Искам да завърша. Да. Хората трябва да се занимават с музика, това е духовната култура. Дори спартанците в Гърция, спартанците са имали уроци по музика. Много ви благодаря, момчета. Това е един много хубав завършек. Занимавайте се с изкуство, защото то вдъхновява хората.